Преди да започнем с този клип, ще правя видео въпроси и отговори по случай 1000 абоната, така че съм ви благодарен, ако ме питате нещо долу в коментарите. Какво става, хора? Вие сте с Dance HD и в днешното видео ще разгледаме една доста интересна тема, а именно, кой тази година заслужава да вземе златната топка? Ще си кажете защо правя такова видео толкова рано, при условие, че тази топка ще бъде дадена след 9 месеца. И отговорът е, че независимо кога ще бъде дадена тази златна топка, след един месец вече победителя горе-долу ще бъде ясен. Та, по мое мнение, тримата финалисти, които ще се борят тази година, са Кристиано Роналдо и Меси задължително и Салах. Почти съм сигурен за това. В това видео обаче няма да си набивам мнението, казвайки, че някой футболист ще спечели златната топка при всички положения. Салах ще спечели! И преди да напишете долу в коментарите, да, ти си за Ливърпул, искаш Салах да спечели. Ами да, така е до някъде, но аз ще се опитам да бъда напълно безпристрастен в този клип. Така както и да е, гледайки статистически, и тримата футболисти имат някакъв евентуален шанс да спечелят Шампионска лига. Може би на Кристиано Роналдо е малко по-голям шанса от на другите. Така че нека започнем с него и защо той заслужава да вземе златната топка. По мое мнение, Кристиано Роналдо може да вземе златната топка тази година, заради това, че е голмайстор в Шампионската лига. И е на финал за трета поредна година. Дали ще спечели, ще видим, но може би ако Реал Мадрид вземе Шампионска лига, ще дадат златната топка на Роналдо. Обикновено това се случва последните години. Който вземе Шампионска лига, горе-долу той взима и златната топка. Но по тази логика именно и Салах може да вземе златната топка. Защо Салах? Защото той има 10 гола на второ място в Голмайсторс каталиста в Шампионска лига тази година. Голмайстор на Висшата лига, играч номер 1 в Висшата лига също така. И е и той на финал на Шампионска лига, така че ако Ливърпул направи някакво чудо на финала, вероятно може има някаква вероятност да дадат и на Салах. Та по мое мнение и Мохамед Салах има доста големи шансове и едно нещо, което трябва да напомним е, че никой от 2007 година, вече повече от 10 години, който не се казва Роналдо или Меси, не е печелил златната топка. За последно Кака взе през 2007 година и оттам нататък Меси и Роналдо се редуват периодично. Та може би именно за това един футболист, независимо от кой отбор, някой ден просто трябва да спре това. Някой, който трябва да покаже, че не само Меси и Роналдо заслужава да вземат това отличие, а и доста други футболисти, разбира се. Та независимо дали това е футболист на Ливърпул, Юнайтед, Евертън, Челси, Атлетико Мадрид, Ювентус, все тая от кой отбор е, просто трябва да има някакво разнообразие, защото да, Меси и Роналдо все още са в добра форма, нали, не са вече за предпенсия, но може би един футболист просто трябва да ги измести и може би тази година имаме такъв шанс с Мохамед Салах и именно може би ако спечели Ливърпул Шампионска лига, има някаква вероятност да я дадат на него. И на последно място, разбира се, но може би не и по важност, Меси, защо той трябва да вземе златната топка според мен тази година? Ами първо на първо, Меси има повече голове от Салах и Роналдо в лигата тази година и едва ли може би ще бъде надмината до края на сезона, става доста малко матчове. От друга страна, Барселона тази година има и два трофея, да, изложиха се в Шампионската лига, но взеха Копа Дел Рей и Ла Лига също е вече тяхно официално. Така че Реал Мадрид и Ливърпул тази година нямат трофей, докато Меси има два трофея, така че това също е някаква възможност. И накрая на Меси му остава и световното първенство, ако успее Аржентина да спечели световното първенство. Със сигурност Меси ще си запази шансовете да вземе златната топка тази година. По мое мнение Египет няма как да вземат световното първенство. За Португалия не мога да бъда 100% сигурен, но не е като отборът на Аржентина, който в момента е на една зрела възраст и има потенциал, но ще видим, разбира се, има и доста други отбори, които могат да се конкурират там, но като цяло на Меси може би това ще му е един доста добър шанс да вземе златната топка, ако успее да се представи на едно добро ниво на световното първенство. Те хора, това е като цяло. Дайте вашето мнение всъщност, кой заслужава да вземе златната топка. Според мен победителят от Шампионска лига има голям шанс да вземе
А особено това, ако е Реал Мадрид, почти със сигурност Кристиано Роналдо ще вземе златната топка. Голмайстър в Шампионската лига на финала за трета поредна година, така че най-вероятно ще бъде той, ако успее да вземе Шампионската лига. Но също така и Салах има шанс, и Меси има шанс. Но като цяло ще бъде наистина доста добре, ако някой различен от Меси и Роналдо го вземе. Пак казвам, последния път беше 2007, а и в момента Кристиано Роналдо и Лео Меси имат равен брой златни топки по 5. Та не е ли сега момента да кажем, че Меси и Роналдо са едни от най-великите футболисти и да спрем да ги сравняваме? Просто да кажем, че са наравно и може би точно това трябва да направи УЕФА. В момента, както знаем, имат по 5 златни топки. Нека ги оставим наравно и да дадем златната топка на някой друг, на някой от по-млад, на някой, който може да издигне, така да се каже, бъдещото поколение футболисти. Дали това е Салах, не знам. Дайте вашето мнение долу в коментарите, пак казвам. Кой заслужава според вас да вземе тази година отличието? Вие бяхте с DanceHD и до следващото видео. Where are you?